Няколко думи за началото на българо-унгарските отношения, а именно през епохата на Средновековието, според мен стоят на място. Българската средновековна история, колеги, е белязана с контактите на различни народи и държавни формирования. По волята на историческата съдба с някои от тези народи отношенията били спорадични и ограничени във времето, с други обаче контактите били дълготрайни и устойчиви през цялата епоха, белязани с периоди на конфронтация и интеграция. Няма съмнение, че отношенията между българи и унгарци през епохата на Средновековието попадат категорично в групата на последните. По своята продължителност и интензивност тези контакти отстъпват единствено на тези с Византия. Тоест, ако трябва в количествен аспект да отговорим на въпроса в международните отношения на българската средновековна държава, които доминираха, без съмнение на първо място това е империята на ромеите, но аз мисля, че с категоричност на второ място се нареждат унгарците и в последствие тяхното държавно формирование. Тук някой може да поспори с мен, може да се опита да включи сърбите, но ако си направим една равносметка за началото, дълготрайността на тези отношения и ги съпоставим с българо-сръбските, мисля, че отново българо-унгарските ще излязат на преден план. Всъщност, тук аз естествено няма как да се спирам в детайли на българо-унгарските отношения през Средновековието, през средните векове. Може да се избере и друг подход, да се избере един фрагмент от тези отношения и да го разгледам детайлно с оглед на събитието днес. Според мен по-добре да останем в водите на един общ преглед, в който така се очертаят нюансите на българо-унгарските политически отношения през периода от първата половина на 9 до края на 14 век. Както отбелязах, политическите отношения между българи и унгарци през очертания период са дълготрайни и устойчиви и белязани както с политическа конфронтация, така и с политическа интеграция. Идеята ми е в този обзор, така да, макар и лабораторно, да се опитам да разделя тези две линии, а именно конфронтация и интеграция в българо-унгарските отношения и да очертая техните най-съществени характеристики. Ще започна с първия – политическата конфронтация. Трудно може да се отрече, колеги, че конфликтите между българи и унгарци през периода 9-14 век са устойчив елемент в отношенията между тях. С различна интензивност и характер те присъстват през цялата тази епоха или образно казано можем да кажем, че българо-унгарските конфликти или тези периоди на конфронтация започват от времето на Омуртаг, най-вероятно с неясните сведения за проблеми по българската граница под Днепър през първата половина на 9 век и приключват с времето на Иван Александър и неговия син Иван Срацимир с анексирането на Видин от маджарите, от унгарците и повторното му завръщане към пределите на българското царство, т.е. възстановяване на Видинското царство от властта на Иван Александър и син Иван Срацимир. Целият този период, разбира се, какво можем да кажем обаче за тази епоха, 9-14 век, когато иде реч за конфронтацията между българи и унгарци? Могат ли да се направят някакви класификационни, типологични наблюдения в тази насока? Ако подходим първоначално хронологически, т.е. маркираме най-съществените конфликти между българи и унгарци, както отбелязах, първите сведения за сега категорично сочат към времето на Омуртаг и ясното сведение от един възпоменателен надпис за проблеми по река Днепър, където една най-малка група и наши и чужди учени смятат, че тези проблеми там, макар и изрично да не са споменати в надписа, са свързани с българо-маджарски военен конфликт. Маджарите са фактор и няколко години по-късно, отново в сферата на конфронтацията, когато участват в депортирането, да го наречем, на византийските пленници от Северното Черноморие, т.е. те помагат на тези византийски пленници да се върнат обратно в родината си, отново по линия на конфронтацията. И вече стигаме до, може би, един от съществените моменти в хронологичен план,
първият най-сериозен конфликт между българи и маджари в самия край на 10-то столетие, 894 година най-вероятно, а именно появата на маджарите на политическата сцена като политически съюзници на Византия в конфликта между Лъв VI тогава и българския княз Симеон. Всъщност, колеги, аз сега няма да се спирам на този конфликт. Той е поручван, анализиран многократно, но по отношение на типологията е важен, тъй като той поставя един от белезите на конфронтация между българи и маджари. И това е в триъгълника България, Унгария, Византийската империя. Случаят от 894 година поставя начало на тази традиция и тя ще продължи и по-нататък. Но този сблъсък, колеги, е от изключителна важност за маджарската история. Тъй като резултатите от него, които надявам се на повечето от вас са добре известни, всъщност са повратни не толкова за нашата история, колкото за историята на самите унгарци. Те сменят своята родина и се установяват там, където са и днес. По-нататък, българо-маджарският конфликт продължава да бъде през епохата на Първото българско царство, продължава в тази сфера, в триъгълника България и Византия. През 30-50-те години на 10 век маджарите отново са част от политическата ситуация на Балканите и което е доста интересно, те присъстват в византийските исторически съчинения като заплаха за империята Византия и не се споменава нищо как са стигнали до византийските предели в Тракия. И оттам в научната литература, не само българска и чужда, обикновено стои дилемата дали маджарите са съюзници или нашественици за българското царство. Даже аз в един момент си мислех това да е и така целта на моя доклад, но с оглед на ситуацията реших да продължа към обзорния характер. Затова тук във връзка с този конфликт от 30-50-те години, най-удачното решение според мен е да се раздели на две. Маджарите първоначално нахлуват като нашественици, както за България, така и за Византия. Затова свидетелстват и действията на византийският дипломат протовестиария Теофан, който на практика е основният, който възпира тези маджарски нашествия и то с помощта на дарове, или да го кажем в сферата на дипломацията. Интересно е, че точно по това време, 30-40-те години на 10 век, когато Теофан се занимава с проблема тюрки, както наричат маджарите и ромеите, тук в Велики Преслав са открити няколко негови моливдовула. И то точно от този период на неговата кариера, именно през 30-те години на 10 век, което явно подсказва, че става дума за едно урегулиране и на отношенията между България и Византия с оглед на маджарското нахлуване и неговото отстраняване. Ситуацията се променя при следващата маджарска вълна от 50-те години на 10 век, когато явно вече маджарите в качеството си на български съюзници са пропуснати през територията на българското царство, за да се озоват отново в Тракия. И именно тези действия на българското правителство по времето на цар Петър I се явяват и един от поводите, няколко години по-късно, българо-византийския мирен договор от 1927, съществува почти 40 години, накрая да бъде прекратен. Дори ако разгърнете описанията на византийските хронисти от това време, там някой от тях, например един Милан Зонара, директно поставя в устата на император Никифор Фока думите, отправени към българския цар Петър, че той пропускал умишлено маджарите през българските земи, за да нападнат пределите на ромеите, а Петър му отговорил, след като по-рано те ни нападнаха и ние поискахме помощ от вас, вие ни отказахте, затова и ние се споразумяхме с тях и сега воюваме като съюзници. Толкова обаче по тези българо-маджарски отношения в сферата на конфликта.
Всъщност пропуснах един момент, колеги, преди 30-50-те години на 10 век, непосредствено след края на българо-маджарската война по времето на княз Симеон 895 и 6 година, както ви отбелязах, за маджарите настъпва преломен момент. Те се преселват в земите на днешна Централна Европа, където се намира и съвременната тяхна държава. Но един съществен момент, който ще предопредели и по-нататък взаимоотношенията между българи и маджари в сферата на конфронтацията, започва именно след установяването им в новите тогава за унгарците земи. А именно териториалните конфликти по средния Дунав между българското царство и издигащото се за самостоятелен държавен живот Унгарско кралство. Те започват през 10 век и аз лично смятам, че спорът, вековният спор за две провинции, Белград и Браничево, основата му е поставен точно в началото на 10 век. Продължавайки в сферата на конфронтацията, преминаваме в епохата на Второто българско царство. И точно, когато става дума за българо-унгарски отношения и то на ниво конфликт, териториалният спор за северо-западните предели е водещ в българо-унгарските отношения от самото възстановяване на българското царство в края на 12 век до началото на 14 век. Няма да се спирам в детайли на спорът за Белград и Браничево. Той си има своите нюанси. Тоест, българска доминация, впоследствие унгарска доминация, но в крайна сметка всичко се решава на принципа двама се карат, третият печели. Белград и Браничево първоначално за кратко съществуват самостоятелно под монголска хегемония и в последствие преминават в пределите на Сърбия. Както и днес. Така. Наред с конфронтацията, интеграцията също присъства в българо-унгарски отношения през средните векове. Преди малко, преди да започне тази сесия, от Българско национално радио, колегата, ме попита, заплаха ли са унгарците за нас? И аз му отговорих. Не можем да разглеждаме унгарците като заплаха. По време на периодите на конфронтация с тях, унгарците на практика, като изключим, може би, войната от края на 10 век, по никакъв начин не са заплашвали съществуването на българското царство. Българо-унгарският конфликт е бил винаги в сферата на териториални и погранични спорове. Но, и казах на колегата журналист, по-добре слушателите да не остават с грешното впечатление, че през средните векове, видите ли, унгарците са били винаги само символ на някаква заплаха. Било от северо-исток първоначално, впоследствие от северо-запад. Процесите на интеграция с унгарската средновековна държава също са на лице. Те започват в края на 10 век. По линия на и се очертава всъщност една друга тенденция. Династичните съюзи. Първоначално синът на Самуил Гаврил Радомир, в самия край на 10-то столетие, сключва брак с една неизвестна по име маджарска принцеса, дъщеря най-вероятно на маджарския крал Геза. Този брак не просъществувал, но плодът от този брак, Петър Делян, е водача на един от първите опити за възстановяване на българското царство от 1040 година. И в неговите жили, вече със сигурност, ако той е потомък на Гаврил Радомир и тази неизвестна по име маджарска принцеса, в неговите жили със сигурност тече и унгарска кръв. Разбира се, интеграцията между българи и маджари на ниво династични бракове си има своята кулминация. Аз мисля, че повечето в залата знаят къде е тази кулминационна точка. Това е времето на Иван Асен II и династичния съюз между Асеневата фамилия в лицето на Иван Асен II и домът на Арпадите. Династичен съюз, който е обвързан с териториалния спор за Белград и Браничево, т.е. той е един от етюдите на този спор, но пък се поставя, макар и кратък период, в доста добри отношения между българи и унгарци, особено на ниво владетелски дворове.
полуунгарецът Коломан I ще бъде български цар в периода 1241-1246 година. Интеграцията обаче, колеги, не е само династични бракове. Българи и маджари не само са воювали като врагове, а са били и съюзници. И всъщност този аспект също е важен. Той отново почти през цялата епоха на Средновековието не може да излезе от триъгълника България, Византия и Унгария. Първоначално срещаме маджарите в битката при река Ахелой. И то като съюзници на българите. А не както споменават първоначално някои византийски хронисти, че маджарите били в този замислен обръч, който империята трябвало да заклещи около Симеонова България, за да ликвидира заплахата в негово лице. Това може да е било идея, но фактите са на лице и преди доста време, вече сигурно колко години, преди 50-60 години, в една студия големия български историк професор Иван Божилов доказа по един красноречив начин, че в тази кулминация на българо-византийския конфликт маджарите са български съюзници, а не врагове. Маджарите са български съюзници, както вече ви споменах по времето на Петър I. През 50-те години на X век, когато се слага край на българо-византийските мирни отношения. И разбира се, когато иде реч за маджарската или унгарската интеграция, няма как да не отбележим и изявените унгарци или лица с унгарски произход, свързани по един или друг начин с нашата средновековна държава. Това е основно от епохата на Второто българско царство и най-бележитата фигура на тази своеобразна интеграция е един руснак, Ростислав Михайлович, който обаче прекарва по-голямата част от живота си и можем да кажем спокойно, той може да е руснак по произход, но унгарец по убеждение. И така, колеги, мисля да не утежнявам повече изложението. През епохата на Средновековието българи и маджари си дават среща по волята на историческата съдба, както по линия на конфронтацията, така и по линия на интеграцията. Конфронтацията може би в чисто количествено отношение доминира, но това е напълно нормално за епохата, за която говорим в момента. И в крайна сметка, именно отношенията и тенденциите, заложени през епохата на Средновековието, ще предопределят и по-нататък отношението към българите и България, дори когато вече и българската държава няма да съществува, между тези два народа. Благодаря ви за вниманието. Първо искам да благодаря за тази покана да участвам в това събитие. Уважаеми дами и господа, уважаеми колеги, както по заглавието си речи, моята тема може би ще е една обхватна, всеобхватна. Сега на доцент Тодоров темата беше обхватна темпорално, т.е. времево, той разбира в много дълъг период българо-унгарските отношения. Моята тема ще бъде обхватна като граница, като територия, защото ще мина към от общото към частното. Първо ще започна с революционната криза, революционните кризи в Европа, които избухват 1848-49 година. Революцията в Унгария, която създава легендарния образ на Лайош Кошут, и най-накрая ще се концентрираме върху мястото на Лайош Кошут в тази революция, защото тя го прави, може би дори малко пропагандно, го прави революционер от общоевропейски мащаб, такъв какъвто заради това, че ние сме така по-на изток, по-провинциални, такъв какъвто ние нямаме, поне що се касае до имидж на революционер-демократ. Революционер-демократ обаче не е толкова точно. Аз мисля да спестя някои така по-негативни подробности от
да кажем, биографията на Лайош Кошут предвид честването, но и без това професор Бонева чрез думите на Любен Каравелов загатна за някои специфика в неговата политика, така че ще ги кажа, когато му дойде времето. Започвам с Пролетта на народите. Един германски либерал през 1848 година, казва се Велкер, пише във вестник, в един от местните вестници, докато се, цитирам така по-художествено, докато се стопят снеговите по тези върхове, Пролетта на народите ще стопи леда на световната реакция. Това е един художествен превод, но терминът Пролет на народите влиза в първо тогавашната лексика, след това преминава и в историографията и цялата вълна от революционно надигане през 1848 година получава това име. Те са на изток от границите на Руската империя, даже навлизат в Руската империя заради полското въстание там. На юг достигат до река Дунав, т.е. не преминават в Османската империя тези революционни надигания, и на запад достигат до Атлантическия океан. Т.е. това е една голяма революционна вълна, която малко или много е инспирирана от френския пример. Френският пример още от революцията от 1789 година е заразяващ. През 1830 година втората революционна вълна в Европа също започва от Франция и не случайно тази от 1848 и двете също започва от там. Но трябва да се има предвид, че революциите от 1948-1949 година решават тези въпроси, които вълнуват отделните народи. Тоест, ако във Франция целта е да се демократизира режима, целта е да се премахне политическия елит, който да се ликвидира политическия елит, който е известен със своята корупция, и да се разширят избирателните права в условия на вече действаща конституция. После във Франция има един процес на задълбочаване. За първи път в историята възникват идеите за така наречените социални държави. И левите във Франция именно тогава, а именно Луи Блани и Ламартин, действат точно в тази насока. То революциите в Италия, в германските земи, в Австрийската империя имат друг характер. Естествено, те не са с еднозначен характер, но да кажем в Италия и в Германия имат ясно определен национално обединителен характер. Ако говорим за Австрийската империя, най-често говорим за национално-освободителния характер на революцията в Унгария, която следва революцията в Австрия, която пък има характера на буржуазно-демократична революция. Все пак трябва да направя някои по-детайлни уточнения, защото когато говорим за национално-освободителен характер на унгарската революция, няма как да бъдем съвсем точни. На първо място, защото унгарците не попадат под някаква форма на австрийска власт, както ние, примерно, попадаме под османско владичество, или да кажем поляците и финландците са под руска власт. Отношенията между Австрия и Унгария могат да се характеризират като своеобразна лична уния, която се сключва през 16 век, или по-точно след битката при Мохач от 1526 година, под натиска на османската опасност. Тогава при Мохач е убит тогавашния унгарски крал Лайош II и част от унгарските магнати избират за крал австрийския император, като тази традиция създава своеобразна лична уния, регламентирана по-късно с два договора. Първият от 1687 година
по време на една от войните на Свещената лига срещу Османската империя, и вторият договор от 1723 година. Според тези договори унгарския сейм, който е съсловна институция, приема като своеобразна благодарност към Австрия, която така постепенно отвоюва унгарските земи от Турция, от Османската империя, приема да избира за крал на Унгария представителя на династията на Хабсбургите. Тоест тук виждаме поетапно разширяване на правомощията на австрийския император в тази своеобразна персонална уния. Това го казвам, защото национално-освободителният характер на унгарската революция се съобразява с тези юридически условности. Когато през март 1848 година избухва революцията във Виена и тогавашният австрийски император Фердинанд V или първи, зависи дали го приеме за император на Австрийската империя или само на Унгария, когато той абдикира, унгарския сейм приема, че той спира да бъде едновременно с това и унгарски крал. И на 15 март, по идея на Ларош Кошут, унгарския сейм, той се нарича Поженски сейм, по мястото на Пожен, тогавашния Пресбург, днес Братислава, града, в който заседава унгарския сейм. По идея на Ларош Кошут, Поженския сейм изпраща до императора няколко искания. Първото искане е за конституция, второто искане е за правителство и третото искане да се денонсира личната уния, което би означавало Унгария да си върне самостоятелността, която евентуално приемам, че е загубила през 16 век. Първите две искания са удовлетворени и реално се създава едно правителство съвсем легитимно, защото с императорски указ, начало с Ларош Батяне, в което Ларош Кошут е финансов министър. От тук насетне обаче започва радикализацията на унгарската революция и то не без съдействието лично на Кошут, който настоява за отделянето на Унгария от Австрийската империя, обединяването и с Трансилвания, т.е. с останалите исторически унгарски земи и формирането на една държава, която би могла да прирасне дори в по-голяма дунавска държава. Така че тази конфронтация има своите, на първо място, юридически основания. Отказ на австрийския император от престола, което го прави автоматично да се отказва и от унгарския престол. Сега постепенно революцията се радикализира, не трябва само да я обявяваме за национално-освободителна, в случая тя има и буржуазно-демократичен характер заради приетата конституция, има и характер на антифеодална революция, защото някои от първите укази, които новата власт издава, са за освобождаването на селените, за конфискуването на имотите на унгарските магнати, които са емигрирали в началото на революцията и раздаването им на селячеството. Като казвам освобождаване на селен, т.е. премахване на личните повинности, които в някои части на Австрийската империя са останали още от времето на Мария Терезия и Йосиф II. Фактически революцията има освен буржуазно-демократичен национално-освободителен характер, има и малко частично антифеодален характер. Естествено, задълбочаването й води до война с австрийците. Освен това, на страната на Австрия застават част от славянските поданици на империята. Тук професор Болева загатна за мнението на Любен Каравелов за политиката на Ларош Кошут и на неговото правителство, защото той по-късно създава правителство, а именно за маджаризиране на славяните, т.е. за потискане, примахване на автономията на харватите, каквато те имат в рамките на
Австрийската империя и съответно това води до войната, която започва Бан и Елачич, Йосип Елачич, мобилизирайки хърватска армия и насочвайки я срещу Будапеща. Освен това словенците, австрийците също воюват, но в крайна сметка решаваща се оказва руската намеса. Тоест Унгарската революция е потушена през август 1849 година с решаващата помощ на 200 хилядна армия на генерал Паскевич, изпратено от Николай II, който естествено вижда в Унгарската революция едно дълготрайно огнище на революционно напрежение, което заразява и полските земи. От тук насетне руската армия потушава унгарската, т.е. тогавашният главнокомандващ на унгарската армия Гергей се предава при Вила Гошче и оставя оръжието и Лajos Кошут с неговите сподвижници преминава османската граница. Вие вече знаете оттам насетне каква е неговата история, т.е. за кратко той престоява в Видин, в Шумен. Именно заради тази история, която ви казах на унгарската революция, може да предположим какви са основните влияния, които оказва пошлата емиграция в българите. На първо място самочувствието, естествено, защото с малки изключения по произход тези хора са аристократи, свикнали на едно високо обществено положение и пренасят този си стереотип в българските земи. Българите на място виждат, че християни могат да се държат като господари, а не само като, да кажем, роби или като рая. На второ място, естествено, европейския начин на живот и така тези неща са известни. Факт е, че започнах от там, че Лajos Кошут е един от петимата най-велики европейци по време на революцията. Започнах и от там, че това е малко или много пропагандна роля, защото след като излиза от Османската империя, т.е. преминава в Англия и в Щатите по-късно, а след това се връща в Европа и се установява в Торино, той има активен досег с тогавашната европейска преса и с американската такава. Даже вероятно сте запознати, че Ейбрахам Линкълн в Спрингфилд слуша неговата беседа за революционното движение в Европа. Тоест, да не правя може би неудачни сравнения, макар че Горбачов след края на перестройката изнесе серия лекции в Щатите и с това спечели $1 милион, в случая Лajos Кошут израсна в очите на европейското революционно движение именно сред тази пропаганда на революционната кауза от двете държави, в които като цяло поддържаха революцията. Съединените щати и Англия, без официално естествено да се намесват в нейна полза. Второто, което той създава в Торино, влиза във връзка с Мацини, т.е. той влиза във връзка с едни от най-големите революционни, дълготрайни, не само като мащаб голем, като брой хора и като исторически опит, революционни организации. В случая става дума за обществото на Мацини, за карбонарите, т.е. една революционна организация, която създава като цяло революционната традиция в Европа през 19 век. И чрез нея, фактически чрез връзките с Мацини и Гарибалди, той получава допълнителна популярност. Затова казах, че неговата роля излиза извън рамките на революцията в Унгария и преминава в граница на тази европейска революция, която създава европейските нации някъде към, да го кажем, условно средата на 19 век, защото именно това е века на национализма, това е времето, когато нациите се утвърждават и революция като тази в Унгария способства за това. И ще завърша, предполагам, че не съм толкова дълго говорил, ще завърша с една мисъл на един от неговите най-големи противници. Това е унгарския магнат Иштван Сечени, който го обвинява, че не действа рационално в революционното движение, а действа с
сърцето и с душата си. Революция с рационалност никой не прави. С рационалност си, да кажем, изгражда дипломация, по мирен път се решава национален въпрос, но революцията винаги изисква някакво сърце. И Иштван Сечени сравнява Ларош Кошут с великите френски революционери Робеспиер, Демолен, Сен-Жуст, Д'Антон Марат, като го поставя на една и съща плоскост. Вярно е, първите, т.е. френските революционери от 18 век са основно якобинци. Те завършват повечето от тях на ешафода, докато Ларош Кошут завършва своя път спокойно в дома си, но факт е, че революцията, която той извършва, само 19 години по-късно, заради мащабите и заради значението си, води до трансформирането на Австрийската империя. Така наречения Аусглайф, т.е. споразумение, според което тя се трансформира в дуалистична монархия. Фактически венеца на унгарската революция, крайният етап на делото, се проявява не веднага, 48-49 година, а 67 година, когато Унгария става самостоятелна държава, със собствено правителство, парламент и така, в рамките на една дуалистична монархия, модел, който, както беше споменато от професор Бунева, често се възприема като възможен вариант на българския национален въпрос в края на българското възраждане. И с това искам да благодаря за вниманието. Ще кажа за пореден път, че факт е, че всъщност най-унгарското място в България е Шумен и това, че ние отдаваме необходимата внимание и на Ларош Кошут, и на унгарската връзка в нашата история е много ценно. Аз избрах темата няма да бъда много обстоятелствена, но ще оставя така основни акценти на темата за унгарската проблематика в творчеството на Любен Каравелов. Любен Каравелов тази година отбелязахме неговата 190 годишна на изкупривството и в Националната библиотека с изложба и по тази причина се върнем, пък и като цяло той е много значима историческа личност, трябва да се връщаме периодично към него. Аз съм писала отделни статии, но сега ще обединя усилията си в няколко подтеми, за да свържем темата и с Кошут, и с Унгария. Знаем, че още в руския период на своето развитие, 1857-1867 година, Любен Каравелов проявява интерес към по-радикалните политически движения, към национално-освободителната идеология и свърза се с радикални руски дейци и с други емигранти. И първото споменаване на Унгария, което аз съм забелязала и на Кошут в неговото творчество, е в една записка, проект, който се създава 1862 година за обединение, за създаване на средище в център Белград, Сърбия, между българи и сърби, което текстът се нарича "С какво може да се помогне на българите". И там Каравелов и неговият съавтор, който е един руски славянофил, казва, че трябва да се създаде дружество в емиграция, което да ръководи освободителното движение на българите, както и техните просветни инициативи. И те изрично казват, че по подобие на унгарското, учредено в Торино, или на руското, основано в Лондон от Херцен, това дружество трябва да издава вестник и да популяризира националната идеология. Това е още 1862 година. Тоест, той познава дейността на Кошут, познава унгарското национално освободително движение,
По-късно неколкократно споменава, че именно унгарци в Централна Европа, а пък на Балканите гърците са водещите дейци, водещите нации в отстояването на национално-освободителната борба. По-нататък нещата се развиват малко по-неочаквано за самия него. Той се премества през 1867 година в Белград, за да сътрудничи на вестници и да се развива като журналист и писател, но тъй като се свърза с радикалните среди, е изгонен оттам и началото на 1868 година попада в Нови Сад, който е вече в Австрийската империя и то по-скоро в Австро-Унгария, в унгарската част на тази голяма империя, която е създадена една година, голяма дуалистична монархия, която е създадена една година по-рано. Запознава се така от първо лице с новите исторически обстоятелства и 1868 година от август месец до януари 1869 година се запознава и с Будапештинския затвор. Тоест той опознава Унгария през мъртвия дом, както го нарича. Арестуване по неоснователно обвинение за съучастие към убийството на сръбския княз Михаил Обренович, и тъй като към момента на ареста се намира в Нови Сад, той е отведен в Пещенския затвор. Оттам имаме няколко негови важни творби, които пише в дните на своето 200-дневно затворничество. Едното се нарича "Из мъртвия дом". Тя е така литературна творба, която изследователите на българската възрожденска литература бележат като етапна в неговото творчество. За мен тя като историк на Възраждането, тя е ценна, защото показва неговото отношение към направената реформа в Австрийската империя и изобщо към някои текущи проблеми, свързани с Унгария. Ето какво пише той. Само ще цитирам няколко текста. Чел съм някога историята на Хуняди, написана от французина Шосен, в която се казваше, че маджарският народ е един от най-либералните европейски народи, че е човечен, милостив, справедлив и прочее. Обаче пещенските затвори говорят съвсем друго, т.е. така той не е удовлетворен от реда в пещенския затвор, което е съвсем нормално. По-нататък също обаче, въпреки това, той изказва респект пред героизма на маджарите, които са се борили за своето национално освобождение, които са постигнали сегашното положение да имат своя конституционна форма на самоуправление в рамките на Австро-Унгария, и вече се появяват в този текст първите обвинения спрямо унгарците, че те потискат славяните, които са в тази част на Австро-Унгария, която е останала под австрийска власт. Това ще бъде един от лайт мотивите на по-нататъчните му съждения и в вестник "Свобода и независимост", но за тях ще кажа малко по-късно. Пак последният ми цитат от тази литературна творба "Из мъртвия дом", писана в Будапештинския затвор. Ще цитирам последно. Кошут казва, Каравел всъщност цитира Кошут, явно познава добре неговото развитие и казва, че ето някогашната му позиция през 1848 година е унгарците да господстват безусловно над всички останали народи, които са под тяхна власт в империята, но по-късно самият Кошут предлага при устройството на отечеството му славяните и останалите народности да имат по-широки възможности за самостоятелно развитие, каквито те обаче нямат в пълна степен, с изключение на хърватите, в рамките на Австро-Унгария. И пак в Будапештинския затвор той създава една своя програмна статия "Мои братя", която е и включително и в учебниците по история е цитирана и посочвана. Тя има отношение към по-нататъчния развой на идеологията на Любен Каравелов. Подписана е Пещенската тъмница 1 януари 1869 година. В нея
Той проблематизира идеята за евентуално създаване на дуалистична българо-турска монархия по подобие на австро-унгарската, тъй като остро критикува съществуващия ред в Османската империя и казва, че турците не са австрийците и че ние не можем с тях да направим дуализъм, но въпреки това трябва да ползваме като модел част от процесите в Австро-Унгария, най-вече във връзка с борбата за автономия на балканските народи и посочва с кого трябва да се обединят българите, кои са моите братя. Това са българи, сърби, румънци и гърци. Интересно е, че включва и гърците в една бъдеща Балканска федерация, която трябва да се създаде на мястото на Османската империя. По-късно, пък църковният въпрос е още в разгара си, така че той се оказва малко извън контекстуален, но въпреки това статията му е публикувана в два вестника. Публикува Иван Касабов във вестник Народност, публикувате сръбския вестник Застава и тя става популярна. След като вече излиза от затвора и през лятото на 1869 година се премества в Букурещ, Любен Каравелов подготвя своята следваща стъпка в кариерата си на публицист и края на 7 ноември 1869 година започва да издава вестник Свобода, който по-късно, знаете, след смъртта на Левски е преименуван в Независимост, но продължава като същия вестник. На страницата на този вестник той засяга неколкократно темата за Унгария, за маджарското освободително движение, за дуализъм, за австро-унгарския дуализъм. Има един хубав цитат, който е кратичък и ще ви го споделя. Цитирам: дуализмът днес е станал моден фрак, с който иска да се кипри всяка дипломатическа глава, за да покаже своите дипломатически способности. Това е цитат от 22 януари 1871 година. Тоест, този моден фрак обаче, казва той, не пасва на нашите балкански нрави. Ние не можем да създадем дуалистична монархия и да следваме поведението, както каза той, на маджарските дуалисти, защото турците не са немци, а Махмуд Паша не е байст. И има доста цитати в тази насока, няма да се спирам на тях. Малко по-късно, обаче след конституирането през май 1872 година на Българския революционен централен комитет и постигането, на който той става председател, се засичат в творчеството му отделни примери, показващи, че радикалната политика, която следва и комитетът, и Любен Каравелов, се уповава и на част от принципите на унгарското национално освободително движение. В последната така фаза на радикалната дейност 1873 и 4 година, преди той да започне да издава вестник разписание Знание, има любопитни бележки в вестник Независимост, отнасящи се вече до критика на правителството на Австро-Унгария, в което унгарците имат също важна роля в реформирането на външната политика, че то поддържа съществуващия режим в Османската империя и че българите нямат възможност да реализират своите национално-освободителни идеали, тъй като срещу тях се противопоставят и виенските, и будапещенските политици, които са част от концерта на великите сили, и това си е абсолютен факт. Тоест, в обобщение ще кажа, че Каравелов познава и унгарската история, и текущото състояние на политическия развой в земите на Австро-Унгария и в Унгария, и той не заема венцехвална позиция по отношение на Унгария, на унгарците, на техния революционен опит, а премерва нещата в зависимост от българските национални интереси. Когато трябва да се даде пример за това, че
за политически радикализъм, за отстояване на националните идеали, тогава Кошут и другите революционери са изведени на преден план. Когато обаче трябва да се анализира текущото положение в самата империя, той системно ви критикува, че потискат славянските народи, които са под властта пряко на унгарците, и отделно критикува венското и будапештенските дейци, че подкрепят Османската империя, и това е факт и става видно вече в хода на руско-турската освободителна война. Това са общите ми съждения. Присъства унгарската тематика и Унгария плътно в творчеството на Каравелов, което показва, че всъщност българското възрожденско общество познава и отчита и политическите и историческите реалности на своето време, свързани с развитието на унгарския народ. Благодаря. Най-напред благодаря на доктор Даниел Руменов за любезната покана да участвам в това събитие, в този празник. И да припомня, че винаги съм мислила и така съм казвала на моите студенти в Унгария, че Шумен е най-унгарското място в България, защото тук е свързана паметта както на българи, така и на унгарци за великото дело на Лajos Kossuth. Всъщност имам и една лична причина да приема тази покана, защото всъщност тази година, през 2024, се навършват 10 години от публикуването на книгата ми за българите в Унгария „Културна памет и наследство“. Книгата, която беше подкрепена от Българското републиканско самоуправление и Дружеството на българите в Унгария. Ето защо сред многото теми и многото идеи, които имах за участие в днешното събитие, избрах именно тази тема. Да говоря за българите в Унгария, минало и настояще, въпреки че съзнавам, че темата е изключително богата, изключително широка, но надявам се всички онези от вас, които се интересуват малко повече, биха могли да надникнат както в книгата, която преди малко показах „Българите в Унгария“, така и другата ми книга „Преводачи на култури“, които книги са депозирани в регионалната библиотека, има ги и в регионалния исторически музей в град Шумен. Всъщност аз ще се опитам да очертая възможно най-общата картина на българите, на общността на българите в Унгария. За да бъде тази картина пълна, е нужно много повече време. Всъщност бих искала да започна с това, че допускам, че аудиторията е по-разнородна. Ето защо ще се придържам към един малко по-популярен стил на изказване и ще добавям някои свои лични впечатления, тъй като съм имала радостта и късмета 9 години да живея в Унгария, в град Дебрецен, градът побратимен на град Шумен, и в град Будапеща като преподавател в ЕФТА университет. Всъщност днес българите в Унгария представляват една твърде разнородна, твърде нехомогенна общност, която е формирана по различно време и по различни пътища. Но тази общност се стреми към единство. Съвременното унгарско законодателство, това е един закон, който е приет през 1993 година, признава българите в Унгария като едно от 13-те национални малцинства. Тоест, исторически доказали се с своето присъствие на унгарска земя и със своя принос в развитието на унгарското общество. Всъщност, този закон и признаването на българите като едно от националните малцинства дава възможност те да развиват своя дейност, т.е. получават подкрепа от унгарската държава
за развитие на дейности, свързани с своето самоопределение, образование и култура, което е изключително много важно за интегрирането на българите, както помежду им в една относително нехомогенна общност, така и за поддържането на българската идентичност. Искам много така сериозно да подчертая, че българската общност в Унгария и българите в Унгария са една изключително уважавана общност, която се ползва с много висока степен на авторитетност, поради редица причини, за които ще стане дума в изложението ми нататък. Дори съм имала случаи, когато са ми подарявали цветя и шоколад само за това, защото съм българка, от съвсем непознати хора. Също така и разговори, които са водили до убеждението, по-скоро са потвърждавали убеждението ми, че за унгарският народ българинът се ползва с висока степен на уважение. Всъщност бих искала само да припомня някои факти, някои събития, които бих нарекла така първи документирани стъпки за присъствието на българите на унгарска земя. Междувременно с мои студенти в ЕЛТЕ университет направихме един много интересен филм, който се нарича "Покана за разходка по българските места в Будапеща", който всъщност обобщава с разказ и с визия много от нещата, за които ще стане реч в моето изложение. Така че едно от така, първите по-масови заселвания на българите в унгарска земя се случват след разгрома на Чипровското въстание от 1688 година. И както е известно, много от българите са принудени да напуснат своите родни места и да се насочат към унгарските земи, и те се заселват в областта Банат, тогава сега всъщност част от Румъния. Това са така наречените банатски българи. Друга част обаче се заселва недалеч от град Будапеща, в едно малко градче, известно обаче със своят културен и туристически облик. Днес, а някога не е било така със сигурност. Това е градчето Сент Ендре, като документи, които проучва Петър Кирай, установява, че в местните регистри има много хора, които носят имена с български произход, като българи, болгарин, чипровчан и така нататък. Всъщност в Сент Ендре преселниците от чипровци създават своя махала, която първоначално наричат Свети Никола, последствие по-масово става известна като Чипровачката махала. И тук, вероятно, още в началото на 18 век, те изграждат свой духовен храм, своя църква, която дълго време е била известна под името Чипровачката църква. И днес тази църква е запазена. Всъщност, исторически по-късно тя се усвоява от сръбската общност, която е била по-многобройна от българската, а днес тази църква е всъщност унгарската римокатолическа църква Свети Петър и Павел. Така че ако пътувате за Будапеща и Сент Ендре, непременно се отбийте на вратата на входа, вляво от входа, има една табела, на която е написано Чипровачка църква. Така че следите в Сент Ендре на българите са живи и до ден днес. Бих искала също така да спомена и приноса на българските търговци, които пътуват по унгарски земи, които разширяват и утвърждават българските следи в Унгария с изключителния им влог за развитието на книгопечатането. Само да спомена като факт, че историята на Атанасий Наскович, която излиза през 1801 година, изляза с спомоществователството на българските търговци и той изразява своята благодарност в предисловието към своя текст. Всъщност, в двора на сегашната руска църква, която се намира в близо до площад Петьофи в центъра на Будапеща,
И до ден днешен са запазени надгробни плочи с надписи на кирилица, където са погребани български търговци. Но бих искала да спомена имената на двама от тях. Това са братя Накови, братята Христо и Кирил Накови, които живеят в Будапеща в края на 18-ти, началото на 19 век. Двамата всъщност са богати търговци на добитък, земеделци. Даже Христо Наков основава първото в Унгария земеделско училище, в което учат даровити деца. Любопитна подробност е, че в имението на Христо в местността Сигет е открито прочутото съкровище с прабългарски произход, известно от Норцент Миклош. Всъщност големи сгради, които са били собственост на братята Накови и до ден днешен се намират в центъра на Будапеща. Една от тези сгради, сегашният хотел Four Seasons, някога е била една от най-впечатляващите сгради в класически стил в Будапеща. Всъщност един от площадите на Будапеща, имам предвид централните площади, недалече от елитната улица Ваци, се нарича Криштоф и този площад е наречен именно на името на Христо Наков, на българина Христо Наков. Между другото също да спомена, че магазини на български търговци и до ден днешен красят центъра на красивата столица на Унгария. Но всъщност най-солидни следи в унгарското общество остават българските градинари, горбечии, за които бих искала да говоря малко по-подробно. Всъщност, според изследванията, така нареченият поход на българските градинари към Европа, към света изобщо и в частност към Унгария, започва в края на 19-ти, началото на 20 век. Те са изключително изследвани всъщност тяхната дейност и от редица изследователи в миналото и в съвремието, но така обобщената представа за тях е, че това са изключително добре организирани, изключително трудолюбиви, изключително отговорни към своята работа люди, млади хора, енергични, които всъщност преобръщат традиционната представа на унгареца за зеленчукопроизводство и за зеленчуци, защото те въвеждат непознати за тогавашния унгарец технологии, които са и високопроизводителни. Всъщност това е известното водоподемно колело, което се задвижва с човешка и животинска сила, известният долап или долап, който действително за времето е бил революционна технология и който и до ден днешен унгарците свързват с българите. Даже това колело на унгарци се нарича българско колело, Болгар Кейрек. И също така в едно такова колело, вече така модифицирано като паметник, е паметник на българските градинари, на българското градинарство и е положен в центъра на градчето Халастелек на остров Чепел. Важното е, че с своята организация, с своите технологии, с своето трудолюбие, те правят изключително голямо впечатление на унгарското общество и разбира се, тази високопроизводителност на труда привлича вниманието на унгарците. Даже унгарски специалисти по зеленчукопроизводство специално техния опит и въвеждат понятието градини по български образец. Междувременно в Унгария са работили и градинари от Шуменско, от селата Салманово, Мадара и Смятово. Лично аз съм историята на Райко Райков от село Мадара. Изключително показателни истории за трудолюбие, самоотверженост и разбира се дълбока драма, която настъпва в средата на 20 век, след като се сменят формата на
управление и градинарите биват обявени за кулаци, за врагове на народа. Всъщност важно средище и до ден днешен за търговия в унгарската столица Будапеща, това са централните хали. Това е било предпочитано място и от българските зеленчукопроизводители, българските търговци, тъй като до началото на 20 век те живеят съвсем наблизко до централните хали. Даже аз до преди 4-5 години все още съм срещала надписи на имена на българи, т.е. търговци. Лично съм се познавала с търговци, които продават на централните хали. Разбира се, те са продавали своята продукция не само там, но и на площад Бошняк, където в момента има много хубав паметник на българските градинари, площад Ракоци и така нататък. Съвсем естествено е развитието на общността, която вече включва както имотни, заможни люди, така и обикновени работници, да изисква и форми на своя организационен живот. Ето защо съвсем естествено през 1914 година българските градинари и търговци в Унгария основават свое дружество, което съществува и до ден днешен. Неговият пръв председател е Лазар Иванов, една изключително уважавана личност. Той предоставя част от своето жилище за Параклис и за училище за нуждите на дечицата от Будапеща. Показателни са думите на Лазар Иванов, които се цитират с изключително голямо уважение и които са част от паметника в малкото градче Фелчо Жолца. А думите гласят, че бъдещето се гради не само с мотика, но с вяра в Бога и с отворени очи. Показателно послание към всички български градинари в Унгария и не само. За нуждите на българската общност през 1918 година е открито и българско училище. То се намира в сградата на улица Лоня и съвсем близко до централните хали. Разбира се, после се мести на други места. Когато през 2018 година българското училище отбеляза своята 100 годишнина, на сградата на улица Лоня беше поставена и възпоменателна паметна плоча. Всъщност, историята на училището е изключително интересна, според мен изключително показателна, защото градинарите създават свое училище не само или по-скоро филиали на училището в Будапеща, както в град Мишколц, така и в град Пейч. За жалост, поред причини, тези училища не продължават своето съществуване дълго време. За известно време децата са превозвани до Будапеща, живеят там на пансионни начала, но се оказва неудачна форма. И просто социализма е открито училище, българско училище Христо Ботев, което по ред причини законови, нормативни, субективни несъответствия на изискванията на унгарската образователна среда, това училище през 2011 година беше закрито. Бях свидетел на този процес и съм регистрирала дълбокото разочарование и дълбоката болка, с която българите в Унгария приемаха закриването на това училище. Но всъщност, точно в тази драматична ситуация, българското републиканско самоуправление взема едно доста мъдро решение и подобно на двуязичната детска градина създава училището за роден език. Това е училище, което съществува, което действа и работи по унгарско образователен модел, като децата в него изучават допълнително часове, които са часове по български език, българска литература и българска история, преподавани на български език. Изключително важно е, че преподаването на българистични дисциплини
е на такова достатъчно ниво, високо ниво, защото позволява на учениците да изберат българският език като допълнителен изпит за явяването на матура. Т.е. българският език в Унгария има високият ранг на матуритетен предмет. И съм имала отговорността и щастието като преподавател в НТ университета да бъда и член на Държавната комисия по български език и литература и да се радвам на старанието и на любовта, с която местните дечица са изучавали българският език и българската литература и българска история и представят резултатите от своето обучение. Всъщност, може би любопитен детайл е, че сегашната директорка на училището за роден език, госпожа Веселина Барки, е наша съгражданка. Тя е от Нови пазар. Един изключително талантлив човек, ръководител и много добър педагог. Също така, след като изграждат своята образователна форма чрез училището, българската общност създава и влага своя труд при изграждане на българска църква. Тоест през 1931 година до бившия пазар за добитък на улица Вагохи е построена православната църква Свети Кирил и Методий. Около 2000-та година е построен и Параклис Свети Трифон. Всъщност това място е не само духовно, това е социално място, тъй като то събира местните българи на най-големите празници. Всъщност храмовия празник е на 24 май, на 11 май, от 11 май до 24 май. Това е един период на празник за цялата българска общност. Също така с дарения на местните българи с много труд, разбира се, с известна подкрепа от страна на унгарската държава, е изграден през 1957 година Българския културен дом. В двора му се намира паметника на Христо Ботев. Показателно е, че през май тази година беше официално открит нов културно-образователен център, който всъщност завършва и окръгля пространството на българите, защото този нов културно-образователен център събира на едно пространство църквата, училището и културния дом. Много бих искала също така да спомена и, тъй като говоря за българските следи в пространството на Унгария и малко по-специално на унгарската столица. Ако се разходите с един от най-красивите квартали на днешна Будапеща, квартал Зугло, където са живели много български и до ден днешен живеят наследници на българските градинари, ще откриете много имена на улици, които имат отношение към българите, българското градинарство, български градинар, пътладжан, Балкан и така нататък. Тоест едни следи, които трайно установяват българското присъствие в унгарската столица. Също така бих искала да спомена, че освен на българско републиканско столично самоуправление, както и местни самоуправления, едно от тях е Дебреценското самоуправление. Познавате много добре госпожа Димитранка Мишколци. Съществува и една много важна организация, според мен, Организация на българските интелектуалци в Унгария. Това е организацията Българския културен форум, чието член съм и самата аз. Организация, която се насочва към популяризация на българската култура в различните измерения в унгарския интелектуален свят. Бих искала също да спомена за ансамбъл Янтра, който е на толкова високо ниво, че има статуса да представя България на международни фолклорни фестивали. Ще ми се също така да спомена и съществуването на уникалния театър, малък театър, наречен
който се ръководи от изключително талантливата и всеотдайна актриса Габриела Хаджикостова. Но ми се иска така да превърша това свое, макар и фрагментарно изложение с един паралел. Ако в края на... Да, момент само трябва да... Просто завършвам, не знам дали ще бъде нужно, но да. Само исках да подчертая, че ако някогашните градинари се събират на 26 октомври, извинете, денят на Свети Димитър като ден на делбата, в който те се разплащат със своите работници, то днес през края на октомври или в началото на ноември българите в Унгария отново се събират на един изключително интересен и емоционален празник, който се нарича Булфест. Този Булфест е всъщност празник на единството и на заявената, на отстояваната българска идентичност на местните българи. Мисля да спра до тук, въпреки че многоточието остава. Благодаря ви много за вниманието и за интерес. Здравейте, колеги! Благодаря за възможността да кажа няколко думи за историята на къщата музей. И така, както доцент Михов каза, след потушаването на Унгарската революция, пътя на Кошут минава през Османската империя и през град Шумен, където той е настанен в дома на тогавашния кмет Хаджи Димитрак Хаджипанев и прекарва едва 4 месеца. От ноември 1849 до февруари 1850 година. И всъщност век по-късно Шумен и къща музей Лайош Кошут се превръщат в център на българо-унгарските културни отношения, като една от причините пребиваването на Кошут в този дом. Относно историята на къщата има много публикации на много колеги. Аз ще спомена само няколко от тях. Едната е на Маргарита Стилянова, която е дългогодишен уредник на къщата музей. След че е някъде тук даже в публиката, да. Тя разглежда историята на къщата от създаването й до началото на 21 век. А другата е на Пета Хараланова, която пък разглежда историята на българо-унгарското дружество, което предшества създаването на къщата музей. Също така има редица публикации, които са свързани с историята на къщата в различни вестници през годините. А в архива на къщата музей се съхраняват и много материали, събирани във връзка с годишнини от тогавашните уредници и директори на къщата. Доста интересни сведения има събрани от този период. Някои от тях може да откриете в фонда на Държавен фонд Шумен. Като цяло имаме и материали, които са съхранени от БНР и Шумен. Има една много интересна извадка от интервю на Петър Словински, който разказва как всъщност им се дава разрешение да започнат да работят по създаването на къщата музей, тъй като тази идея е залегнала много отдавна. Още през 1930 година със създаването на българо-унгарското дружество, една от основните дейности на това дружество е било да се съберат материали, които да дадат насоки на местните изследователи и учени, къде точно се е намирала къщата, в която Кошут е пребивавал. Материалите, които събира това българо-унгарско дружество, са дадени на Стилян Челенгиров, който по-късно пише книгата "Маджари и поляци в Шумен". Самата книга е доста противоречива със своите сведения. Въпреки това и до ден днешен е доста ценен източник за отношенията на българите с кошутовата иммиграция. По-късно, може би някъде преди 15 на години, Джор Тарото, който тогава е директор на Унгарския културен институт в
София превежда книгата на унгарски език и днес и унгарците имат възможност да се докоснат до историята на Стилян Чилингиров. След откриването на местоположението на дома, в който е бил Лайош Кошут, се започват доста масирани действия, за да може този дом да се превърне в музей. Това става 1931 година. Първоначално къщата се превръща в място, където идват унгарци и българи, любопитни да видят къде е пребивавал Кошут. И стопаните на дома са били техни домакини и са посрещали постоянно групи от хора. Къщата е била окичена с картини на шуменски художници, пресъздаващи различни моменти от пребиваването на Кошут. И през 1933 година, отново по инициатива на Българо-унгарското дружество, се поставя една паметна плоча. Това е направено с огромни почести, с участие на унгарски делегации, с участие на много дружества от България. Изобщо е бил един голям празник, един Кошутов празник е бил наречен. И до 1947 година къщата продължава да функционира неофициално като музей, докато там живеят наследниците на Хаджи Димитрак и Хаджи Панев. Едва през 1947 година къщата е откупена от градския съвет на Шумен. Това се случва поради няколко причини. На първо място политическите промени, които са в страната. И на второ място факта, че стопанина на дома Иван Козарев, който категорично отказва да продаде къщата, умира година преди това. И след откупването на къщата се започват едни масивни ремонтни дейности. От 1947 до 1949 година се организират два основни екипа, които работят по реставрацията и превръщането на къщата в музей. Един екип е от български специалисти, ръководен от професор Жак Натан, а другия от унгарски специалисти. Къщата е била в много тежко състояние, затова изцяло етнографската част е възстановявана с различни експонати, които са намерени специално, за да може да бъде обзаведена. Частта, която е свързана с историята на Лайош Кошут и унгарската революция, съответно е поета от унгарски специалисти. И на 20 ноември, 100 години след пристигането на унгарските и полски иммигранти в града, къщата отваря тържествено врати. Имало е всенародно честване отново, официални делегации от Унгария, от България, митинг, който е тръгнал от гарата, стига до къщата музей с невероятни тържества. Къщата официално отваря врати. След като къщата вече започва да функционира като музей, претърпява няколко промени, тъй като времето не достига за реставрация. През 60-те години се оказва, че северната стена не е добре укрепена и има вероятност основите да подадат и се започва един основен ремонт, който всъщност е бил много труден за финансиране. Въпреки това, с упорство от страна на тогавашния директор успяват да набавят необходимите средства и да се възстанови тази част от къщата. От тогава до днес са извършени няколко ремонтни дейности, по-сериозни ремонти, предимно козметични, за измазване на фасадни стени при смяна на експозиции, измазване на дървените части на къщата, като последния по-сериозен ремонт беше през 2018 година. При този ремонт беше изцяло подменен покрива на къщата музей, бяха обработени дървените части и се отвори извънното помещение. Всъщност очисти се, реставрира се, надявам се да имам възможност и скоро време да го включим в експозицията на къщата.
По-сериозните ремонтни дейности бяха в така наречената нова сграда. Тя има доста интересна история. Още със създаването на къщата музей има идея за откупуване на горната част от имота и там да се направи една съвременна сграда, където се реализират различни събития. За съжаление, 20 години трябва да минат, за да може да се изгради тази сграда. И това не минава без проблеми. Неколкократни откази има от страна на тогавашното управление в България. Въпреки това успяват по някакъв начин българските и унгарските страни да се споразумеят и в крайна сметка се започва градежа на една доста модерна сграда. Идеята е да бъде с интересен облик, да отговаря на всички тогавашни изисквания. В сградата е било заложено да има една зала и още 2 сервисни помещения. В едното да е канцеларията, в другата стая да бъде приемната. В крайна сметка на 21 март 1969 г. отваря врати и новата сграда. В нея поместена изложба, посветена на Унгария по пътя на социализма. През годините тази изложба се променя доста и след политическите промени вече носи името 1000 години българо-унгарски връзки. През 2018 година тази сграда беше ремонтирана основно, тъй като при първоначалния проект тя беше с панорамен покрив, което представляваше доста сериозна трудност при по-дъждовно време. Същевременно самата експозиция беше така направена, че светлината, която идва от този панорамен покрив, да е основната в залата, наложи се промяна на осветлението и открихме кабинет за обучение по унгарски език. Също така и библиотека. Къщата към днешна дата разполага с доста богат фонд от книги на унгарски език. Имаме научна литература, художествена литература и също така и детска литература, така че ако някой има желание да прочете някоя унгарска книга, може да заповяда. Последно това лято получихме 2 доста големи дарения от унгарци, може би към 200-300 книги, ако не и повече. Така че вече имаме място, къде да ги сложим тези книги. И една, може би, много важна част, с която се здоби тази зала, беше климатизацията. Вече може да се ползва целогодишно тази зала за различни събития, тъй като преди това нямаше отопление. Също така и санитарен възел вътрешен. До тогава ползвахме, може би, още от времето на Кошут санитарния възел. През годините къщата развива широка културна дейност. Това се случва благодарение на споразуменията между Унгария и България, регулярните културни споразумения. Благодарение на тези споразумения къщата успява да завърши контакти с много музеи в Унгария. Може би първият музей през този период, който има връзки с музеи извън рамките на страната. Интересното е, че след инициативата на къщата музей за повъртимяване между градовете Дебрецен и Шумен, музея започва активен научен обмен с музеят Дери, който е в Дебрецен. И отношенията между двата музея никога не са били регулирани с тези спогодби, културни и научни спогодби, но се оказват едни от най-устойчивите през годините. Освен с музея Дери, къщата музей поддържала тесни връзки с двата възпоменателни музея на Кошут в Монох и в Цеглед, тъй като в Цеглед се изнася възпоменателния музей на Първа българска армия в Унгария. Това е всъщност и другата причина двата музея да поддържат тесни връзки
до края на миналия век някъде. Освен това, къщата музей е инициатор на много събития, които продължават историята, продължават да се развиват и днес, както е примерно историята на рецитаторския конкурс Българска и унгарска поезия. Този конкурс започва историята си през 1969 година, като един конкурс имаш за цел да отбележи годишнина на къщата. Въпреки това скоро прераства в национален и днес продължава да се провежда на всеки 2 години. Благодарение на този конкурс всъщност се превежда много голямо количество унгарска литература на български и българска литература на унгарски език. Към днешна дата къщата продължава да се развива в много насоки, като освен регулярните изложби, които ни гостуват, авторски изложби, които представяме извън страната, често имаме възможност да представяме и съвременно унгарско кино, като последните 2 години шуменци имат възможност да се запознаят с лауреатите от фестивала за унгарско късометражно кино Бушум. Само в Шумен се представя, мисля, че освен в София, представени са и различни филми, които трудно могат да бъдат достъпни по какъвто и да е начин, въпреки възможностите на интернет. И също така много активно продължава работата с деца, което мисля, че е една от водещите дейности към днешна дата, тъй като спецификата на къщата позволява да се провеждат уроци на различни тематики, нетипични тематики, бих казала. Имахме възможност, освен с теми свързани с унгарската култура и история, да провеждаме и много уроци с колегата педагог в музея, мисля, че не е в момента, Александра Егунова, и така наречени дублетни уроци. В тези дублетни уроци се представяха паралелно български и унгарски специфични обичаи, характеристики на костюмите и редица други неща. В общи линии доста насоки продължава дейността на къщата, може би пропускам някой от тях. Но се стремим да запазим това, което са изградили колегите преди това. И в общи линии това е. Благодаря ви много за вниманието на всички.